Честно казвам, това с очите и косата винаги ми е било странно. Защо човек, който има светли очи, може да се води в някои случаи за по-хубав от човек с тъмни, тъй като чертите на лицето са важни, не това какви очи и коса имаш. Освен това, Мими е едно типично момиче. Това малко ми е странно, тъй като Мими определено не е типично момиче. Не само, смисъл ти каза, че ни следиш Аска, т.е. предполагам не ни познаваш на живо, лично по-точно. Ами, не знам, може би за това казваш, че е типично момиче. Ако говориш само за външния вид, отново не мисля, че е типично момиче. А, Има хубави черти. Това, че като повечето българи има тъмна коса и тъмни очи, не означава нищо. И не знам коя е по-харесвана. В смисъл, отново казвам, няма значение за нас, но е глупаво половината ни въпроси да са: Надя много си яка, Мими много си хубава, еди кой си е по-хубав, еди кой си, еди какво си. Не знам. Това е моето мнение.